Сега да тестваме компресорчето на Parkside. Ще напомпим гумата на старото ми колело. Да го пуснем. Настройката на баровете е 2,30. От тук се настроят и 40 и 50. От минуса се смъква надолу. Сега ще напомпим гумата. Показва колко баря има в нея. Лекичка е. И да започнем попането. Доста добре. И спира. Затова го направих 2300, защото докато махна и падат малко барове. Това от мен. Машинката работи супер.